Здравейте, аз съм Аспарух Аспарухов и вие слушате Първо темпо. Днешният ни гост е един от най-големите български волейболни таланти. Той започна кариерата си в отбора на Славия, премина през Монтана, а след кратък престой в Полша през изминалия за жалост прекратен сезон се справяше отлично и в италианската лига в тима на Верона. Благодарение на слънчевото софийско време и облегчените вече мерки срещу коронавируса, успяхме да си поговорим на живо за трудностите, пред които е изправен той като състезател, изискванията, които трябва да съблюдава постоянно, включително тези, които той сам поставя пред себе си, както и за забавните ситуации, които са обичайна част от спортния живот, особено в колективните спортове. Дами и господа, Аспарух Аспарухов. На първо място искам да ти благодаря за това, че прие поканата да участваш в нашия подкаст Първо темпо. От известно време, вече няколко седмици си в България, след като доста дълго време всички бяхме блокирани под карантина, ти в Италия, ние тук. Вече може да се движим по-спокойно. Как се чувстваш вкъщи и всъщност тренировъчният ти процес как върви? Благодаря за поканата. По-добре със сигурност да си вкъщи с семейството. Доста по-спокойно е тук в България. Чувствам се по-добре, наистина по-свободно. Имам възможност да тренирам повече. Успях да въведа малко ред в къщи и съм си построил една така наречена импровизирана малка зала, фитнес зала, и мисля, че се получават добри тренировки за подготовка. А каква е разликата с тренировките в Италия, тъй като доколкото разбрах, там е било също доста импровизирано, с минерална вода бутилки тренирахте? Да, наложи се да използваме този метод, защото голяма част от времето, всъщност през цялото време нямахме тежести, с които да тренираме и следователно трябваше да използваме бутилки от вода, стекове с бутилки от вода и туби, ако е възможно, на по-големи 10 литрови, за да може по някакъв начин да поддържаме нашата спортна форма, защото не беше ясно какво ще се случи с първенството и дали ще може да бъде подновено. Последствие видяхме, че не го подновиха, но ние продължаваме да се тренираме в момента. Нашия отбор продължава да тренира чрез видеоконферентни разговори. Предполагам, че има някакъв контрол от страна на тренерското ръководство. Да. Всяка една тренировка, всичките треньори присъстват на нея, като разбира се тренировката се води от кондиционния треньор и другите треньори седят, гледат, наблюдават. В същото време някои тренират, разбира се. Като цяло нещата, които са свързани с физическата подготовка, се контролират само и единствено нашия кондиционен треньор. Вече си се състезавал, освен в България, може би в 2 от 3 най-добри първенства в Полша и в Италия. По какво си приличат и по какво се различават методите на работа от една страна в Славия и в Монтана и от друга страна в Полша, в Щечин и в Верона? Разликите, разбира се, са много големи. Все пак говорим за различни първенства, различни ниво, различна материална база, различни възможности, които да се използват от щабовете за подготовка на състезателите. Като цяло, тук в България голяма част от клубовете, както е Славия, нямат възможности, нямат голяма база материална, с която да си развиват състезателите по най-добрия начин. В Монтана нещата стояха доста по-различно като цяло. Тук говорим за България, като цяло бяха доста по-различни. Момчетите там и целият отбор имат по-различни условия, много по-добри. Следователно, това се вижда в класирането на отбора. И вече в Полша и в Италия нещата придобиват много по-професионален вид и там разликите не са чак толкова големи, но в сравнение тук с България има доста голяма разлика. Престоят ти в Полша за жалост беше доста кратък, тъй като отбора в Щечин изпадна в тежка финансова криза. Въпреки това, все пак това беше първият ти отбор в чужбина. Там беше с Радостин Стойчев като спортен директор, с Матей Казийски, с Ники Пенчев. Какво научи там? Какво ти даде първият ти престой в чужбина? Първата година в чужбина за мен наистина беше много полезна. Срещах много нови хора, които наистина ми даваха страшно много. Научих толкова много неща за
как се случват нещата в чужбина и колко е по-различно от това да си вкъщи, че наистина много им благодаря на тях за това, което ми дадоха. Като цяло отборът ни там беше много добре комплектован, имахме много добра база и мисля, че се възползвахме по най-добрия начин и аз имах възможността да бъда на едно прекрасно място. От вече изминалия и за жалост прекратен сезон в Италия, смея да кажа, че направи доста добър сезон. Какви бяха основните трудности, още повече като си има предвид, че от ден първи трябваше да бъдеш титуляр, нямаше време за никаква аклиматизация. В България сме свикнали млади състезатели, трябва им време, а ти буквално влезе и директно започна да играеш. Какво беше чувството да влезеш още от самото начало и да бъдеш титуляр в, може би, най-силното първенство? Благодаря за оценката. Честно казвам, трудностите за мен бяха не в началото, а като цяло до края на сезона беше доста по-трудно, защото скоростта на играта е много по-различна, топката лети много по-бързо и много по-силно. До някъде, не до някъде, като цяло ти променя стила на игра, начина по който трябва да играеш с топката и да обработваш и това ми създаваше най-големи проблеми, особено в началото, докато трябваше поне да влеза в някаква форма. Мисля, че до към края вече почнах да свиквам, но доста ми беше трудно. Колкото до това, че влезнах да игра от началото, пак беше доста трудно, защото отиваш на едно место, което хората имат различни очаквания към теб, дори това, че бях малък, нали, не те освобождава от отговорност. Дори лично аз не се чувствах освободен от отговорност, нали. Колкото и хората ме подкрепяха и ме казват, нищо ти си млад, ще се справиш по-добре и така нататък. Аз сам се напрягах и си поставях възможно по-добри цели, които да постигам всеки един ден. В Верона вече работиш с Радостин Стойчев като старши треньор. В Полша той беше спортен директор. Каква е разликата между треньора и спортния директор Радостин Стойчев? Разликата със сигурност е доста голяма. Като спортен директор той като цяло не се намесваше директно в тренировъчния процес, така че там неговите отговорности бяха различни. Но като треньор той е един наистина много взискателен човек, много държи на дисциплината в играта и тренировъчният процес с него е доста по-различен от това, което беше. Като цяло това са най-големите разлики. Просто той не се намесваше там директно в тренировъчния процес и не можеш да го усетиш. А ако има един аспект в играта, на който смяташ, че той държи най-много, кой би бил той? Както персонално спрямо отделните играчи, така и спрямо отбора като цяло. Със сигурност спрямо отбора като цяло и към всички играчи нещо, на което Радостин държи най-много, не е свързано толкова с играта, а е свързано с това да излезат на игрището и да се държат през цялото време като победители и да играят със самочувствие, защото това нещо е много по-важно от цялата игра. Ако ти излезеш победен психически, много трудно можеш да спечелиш, но ако ти излезеш с нагласа, че можеш да победиш всеки, тогава нещата се променят и можеш да направиш един много хубав матч, който да спечелиш. И смятам, че това нещо, което той наистина държи най-много играчите му да играят мотивирани, нахъсани и да са страшно самочувствие. Колко важна е сработката между крайните нападатели, пък и нападателите въобще и разпределители от тази гледна точка? Кой измежду двамата разпределители на Верона, Спирито и Францискович, ти беше по-удобен като стил на игра? Важно е да се каже, че тези два разпределителя, които имахме ние, бяха много различни един от друг като стил на игра, като скорост на игра и траектория на топката, която подават. И доста е трудно да направиш синхрони с двамата, защото, разбира се, то се изгражда един механизъм, когато играеш повече с единия човек, после повече с другия. Много е трудно да създадеш една сплав, която да се получава нон-стоп. Това е нещо, което се изгражда дори с години. Има отбори, които виждаме играят с години с едни и същи нападатели и разпитали и затова печелят голяма част от мачовете. Мисля, че не съм имал някакви, да кажем, оплаквания, нали, от двамата състезатели. Просто и двамата са много различни и не може да се каже с кой е по-удобно, защото и двамата имат своите позитивни страни и негативни. Каква е по-конкретно технически и тактически разликата между двамата?
да кажем, че единия Спирито играе доста по-бързо по краищата, докато Дженингс, американец, той играе по-бавно топка по краищата, по-мека и играе повече в центъра. Това като цяло на него му беше по-голямата част от играта. Малко преди да бъде прекъснато първенството, в отбора на Верона се завърна Матей Казийски. Знаем за какво име става въпрос, разбира се. Играете на най-същата позиция. С какво ти помага Матей най-вече, както в тренировъчния процес, така и по време на мачовете? Той е човек, от който страшно много може да научи всеки един състезател. И на мен много ми помагаше, освен игрово, много ми помагаше и с неговите съвети, които ми даваше и непрекъснато ситуациите, които коментирахме. Смятам, че с него имаме някои общи аспекти от играта, нали, защото има играчи, които са по-технични, такива, които са по-силови и той със сигурност ми даде една отправна точка, която трябва да се старая да се целя към нея, за да мога да стигна неговото ниво. Той е човек, от който взимах доста примери по време на игра и на тренировките за различните видове отиграния в атака и на другите елементи, сервис, блок, посрещане и така нататък. И смятам, че в нашия отбор нямахме много силови нападатели на нашия пост и това ми помогна, когато той дойде ми помогна много да науча още нови работи, защото едно е сам да го правиш през цялото време, друго е да дойде някой, който да ти покаже как се прави. Италианците имат известен проблем с това да ти изговарят името. Доколкото знам, са започнали да те наричат Гаспаре. Кой го измисли? Марета, може би? Ами да, Марета беше. Той е човекът, който поддържа настроението в отбора и той го измисли още, може би, първия-втория ден. И от него тръгна, после поочумя, но когато хората се научиха да изговарят името ми правилно, тогава очумя вече. Но чат-пат го използват голяма част от феновете да се пошегуват, защото знаят, че аз обичам да ме наричат моето име правилно, а не по някакви различни начини и прякори. Но тръгна от него всичкото това. Последствие хората, когато се научиха, вече нещата се нормализираха. Споменам го наистина Марета. Той е, така как да кажа, шоумена в съблекалнята явно. Имаше дори едно много готино видео, в което заедно с либерото Бонами си подаваха топката през един етаж по време на карантината. Можеш ли да разкриеш още някоя интересна случка, свързана с него, пък и то не е задължително да е с него? Ами случките с него наистина са много, защото той е един човек, който наистина има страшно чувство за хумор и поддържа наистина едно високо ниво на хумор в съблеканията. Хората не може просто покрай него да се чувстваш скучно. Той винаги измисля нещо, което да те направи щастлив. Случките с него просто са толкова много, че това е едно от нещата, които той със сигурност той е измислил. Така да го наречем някаква щуротия, защото наистина не може да се случи някои неща, се случи да падне някой пред терасата, дай си Боже, но просто той е такъв уникален човек, да го наречем, който със сигурност няма да забравя. То даже всъщност, ако не бъркам, самото видео пише, нали, не пробвайте това вкъщи, понеже все пак това го правят професионалисти, така че не се опитвайте. Ами да, наистина по-добре не се опитвайте, защото от играчка става плачка, както казват хората. Имало е случаи, в които, нали, нови състезатели в съблекалнята не са толкова добре с езика и в началото не са много наясно поради тази причина с шегите. Ти всъщност как се справиш в италиански още от началото и това пречи ли ти, за да ги разбираш на Марета шегите? Ами в нашия отбор нямаше нито един човек, който да не говори английски и всичките момчета бяха много позитивно настроени. Когато имаше шеги, те ги казаха, разбира се, на английски. Дори да имал на италиански, аз в последствие почнах да понаучавам езика и успях да съда някои неща да си говоря с тях малко или много на италиански. Но цяло мисля, че всичко, което сме си говорили по-голяма част от времето е било на английски и не е било някакъв проблем езика. Благодаря ти, че прие поканата да участваш в нашия подкаст и бих искал да ти пожелая успех за следващия сезон, пък и нататък, защото смятам, че тепърва ще се говори за теб повече и наистина ти пожелавам първо да постигнеш успехи с Верона, защото аз съм убеден, че проекта, който всъщност поде Радостин Стойчев там е дългосрочен и след това успехи, разбира се, с националния отбор. Благодаря много, успехи на теб и на твоя канал.